Да отнеме топка в краката на Лисол. Ще изчака включването в ляво от себе си на Жул Кейта. Малко по-силно подаване, въпреки това Кейта достатъчно бърз, за да настигне топката и да дриблира. Един на един срещу Козми Моци. Използва сякаш ръката си Козми Моци. Няма сигнал обаче на Георги Кабаков. Игра. И отново армейците пробват отляво. Кейта срещу Сесилио. Много бърз Жул Кейта ще помага, обаче и опитния Козми Моци отново използва ръката си по начин, който не дава достатъчно основание на... Отново обаче Гълъбов на добра позиция. Кейта. Затворен много чисто, много добре от Каули. Има претенции за нарушение. Лудогорец не в половината на съперника. На свой ред обаче 9-кратният шампион на България сбърка и сега отново Кейта, който се върна на левия фланг. Дрибли Антов. Топка за Али Сол. Елиминира още с обръщането Козми Моци. Сол. Подаване за Кейта. Ще може ли да стреля от движение? Кейта не взе грешното решение. Сякаш на два пъти тук Жул Кейта. Лек, слаб, неточен удар. Ферсон да центрира към далечната града. Направи го. Изпреварени и Матей и Гълъбов. Сега Кейта нахлува в наказателното поле. Преодолява двама футболисти на съперника. Шанс. И има ли кой там да стреля? Удар по край вратата на... Трябва да режи на земята Санкаре. Неговите съотборници нямат намерение да спират нападателните си действия. Жул Кейта отново. Започва от дясно втората част Кейта. Топка за Братли Мазиков. Наказателното поле Мазиков. Фин срещу Янков. Удар с десния крак и блокиран Матей и Мазиков в защита. Вътрешни халфове, Юга и Жеферсон малко пред тях. Санкаре. Сега Кейта с дрибъл около наказателното поле задържа. Санкаре вади топка. Доминик Янков и Бернард Текпетей. Клаудио Кешеро продължава да води и в началото на второто по време атаката на Лудогорец. Тиаго на близката града, не носят успех тези изпълнения. Шанс обаче за Жул Кейта и това е 1-1. 71-а минута на двубоя. Жул Кейта изравнява резултата на стадион Българска армия. Първо попадение. Твърде напред обаче от главата на Лисол. Прекрасно свали топката Пламен Гълъбов на пътя на Жул Кейта, който подминава Алекс Сантана. Григорий ще трябва да подсигурява своя съотборник. Преминат обаче той от Жул Кейта. Елвис Ману също беше там. Сега ще откликнат на призивите на Кейта.